излезе малко на морето. Днеска времето беше много хубаво. Сега снимам с колана, да го пробвам, защото с него не съм снимала. И после ще... И стика си взех, с стика ще пробвам, ще ги съединя. Тук малко водораслесто. После ще снимам с стика и ако набера кураж да се топна във водата, и във водата ще я пробвам. Макар че, нали, тя се води водоустойчива, ама пак си имам едно на омаз. Имам специално калъпче такова за водата. Само че нямам такава плувка и не знам дали няма да загубя, да ме изтърва камерата. Малко да обърна надолу. Аз обичам такива спокойни плащчета, тук е такова завече. Не обичам навалици, снобарщини. Има хора още на плажа, но е по-спокойно. Слънцето се постои. Да си избера по-чисто местенце. Тук има и камъни. Много приветно. Водата е сравнително топла, бадена вода доста. Но... се е запазила доста топло. Не знам какво се чува. Дали се чува добре, защото има ветрец. Зелено е знаменицата. Е по-чистичко. Нека ми е зле. Изкарах късмет поне с един слънчев ден. Да се топна ли, да не се ли топна? Какво ще кажеш? Или да излизам? В принцип трябва отрас. Аз не съм се нагряла още. Дано да станат готини клипчета. Водата е малко мътна и от вода за снимане няма да се виждат, ако има камъчета, рибки, няма да е много. Абе, да се радвам, че има слънце. Так е. И на това съм доволна. Искам да снимам там готино на хотела. Ай.
главата нещо не ми се иска да си я мокра. Поне за сега. Ама ще я намокра заради подводните снимки. Ох. Сигурно е 24-5 градуса водата. Приятно е. Много е свежо. Да поплува малко. С една ръка. С една ръка малко трудно. Пък после с... само с камерката и кълъвчето специалното за вода, въпреки че е водоустойчива. Може би ще ми е малко по-лесно да плувам. Да ще пробвам напред. Става! И с една ръка става. Сега съм се чула. Сега ще излезна след малко да покисна. Понамокри си камерата, надявам се да не... Фу! Точно в микрофона. Взема да излезна и да изложа другия кълъв. Че какво ще правя без нея, ако се развали? Оставате без клипове. Излизам малко да се понатопля. И... ще влезна пак без стойката. Да я пуснем и под вода. Ще тестваме. Тя е гаранция, така че. Кажа, че водата е супер. Тук ще мина през едно ято водорасле. Малко спад е рапен. По принцип, когато има много водорасли, има едни щипалки. Но сега е добре. Хора, време е да влизаме във водата. Сложила съм камерата в този уж водоустойчив кълъв. И... сега ще я тестваме. Ох! Криви камъни, такива остри. Да ви снимам малко и да ходя да се пека. Те нямат край тези камъни, бе. Пак. Искам мек пясък. Ох, пак има. Ау! Студено е. Сега ще си, трябва да си намокра и главата, защото така ми бая хладно.
няма медузи, поне тук. Сърф училището е затворило и май няма да мога да карам сърф. Планувах е там в тази, като барачка, където е там, да. Там е, беше сърф училището, но не работи. Влезнах в морето, някакси се вдетенява. Чувствах се като рибка. Какво направиш ти след това? Мишка водорасли и те ми се напълни главата с водорасли. Тук има и камера на всяка една. Обичам много да се гмъркам поради проста причина, че много ми се плъднат ушите. Сега е после на болят. Но аз бая се отдалечих.
се попъка. Какво с това ще следва? Когато бях на Алпа, стоях доктор ми посъняха устните в водата и не мога да ме извадят. Цял ден във водата. Синя устни, после излизам в сини. Прости. Каза го и се случи. Хладничко ми е малко. Това има вътре.